Ще ядем ли скоро кюфтета от месо на отдавна изчезнали животни, като мамути например, и как изглежда един от най-опустошителните урагани в последно време? Това са само част от темите за новия епизод на Clash News. Останете до края, за да видите формата на временната втора луна на Земята и с какво се сблъска младеж в гората. Да започваме. Откриха останките на подводницата Титан. Ето това на вашите екрани са първите кадри от останките от малката подводница Титан, която претърпя имплозия миналото лято. Ако си спомняте, с нея трябваше да разгледат останките на кораба Титаник, но на 18 юни миналата година изчезна от радарите и всички 5 човека вътре загинаха. Едва миналата седмица откриха мястото на инцидента и се появиха първите кадри, които изглеждат наистина страховито. Последното съобщение, записано на борда, гласяло: "Всичко е наред с нас тук." Отломките са открити на около 500 метра от носа на легендарния кораб на 3800 метра дълбочина. Вече се изследват и скоро очакваме повече яснота около трагедията. Англия се заля от престъпници. Помните ли как преди седмици Великобритания трябваше да освободи около 2000 затворници по-рано, защото нямаха места в затворите? Това се случи след мащабните протести, предизвикани от убийството на 3 малки момиченца от 17 годишен, което направо взриви обществото. Протестите продължиха със седмици, затворите се препълниха и властите просто решиха да започнат да освобождават пандисчии с малко оставащи за излежаване присъди. Оказа се обаче, че са допуснали голяма грешка. 37 по-закоравели престъпници са били пуснати заради бъг в системата, при това такива, които нарушават ограничителни заповеди. Повечето ги изловили, но 5 все още остават в неизвестност и се укриват. Дори имаше случай, в който току-що освободен мъж нападна жена на същия ден и отново беше опандизен. Младежи решиха да оберат ресторант в България, но си изготвиха храна в него. 2 младежи проникнали в ресторант в София и като открили, че касата е празна, решили да си изготвят бургери, за да не са капо. Собственикът обяснява, че е наблюдавал хубаво отношение към храната. Демек, обирджиите са тертеплии. Светват си лампата и си готвят спокойно, като добавят доста подправки и сосове, а след това си гасят и си тръгват. Явно обаче са били все още гладни, защото се връщат втори път за още. След като мушнали по още един бургер, отново си тръгват. Но и това не е всичко. На третия път вече отварят хладилника и взимат месо за вкъщи. Явно продуктите в този ресторант са наистина топ. Ако някой знае кой и къде се намира, нека ми каже, аз направо искам да го посетя. Крадците поне не чупят или мърсят, а просто хапват и си заминават. Собственикът дори не подава жалба в полицията, ами призовава крадците да работят при него. Робот изнаглява. Британска компания изобрети хуманоиден робот на име Амека, който стана известен, защото може да гримасничи и да изобразява чувства на лицето си, близки до човешките. Като част от процеса на обучението й, разработчиците наскоро накарали Амека да нарисува сладко изглеждаща котка. Края на процеса обаче, рисунката й не приличала много на котка и ако човек не знае, ще се чуди какво е това. Въпреки че Амека обявила рисунката си за шедьовър. Това, което роботът обаче направил, е като за 3-4 годишно дете. Амека обаче не мислила така. Харесвала произведението си, но инженерите й казали, че рисунката й не прилича на котка и не става. Ботът започнал да се защитава и дори станал настъпателен. Точните му думи били: "Ако не харесвате моето изкуство, вероятно просто не разбирате от изкуство." Вие обаче може да разбирате за хиляди страхотни оферти с моя линк от Озон и същевременно да подкрепите канала. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ардес е The Clashers. След засяването на облаци, пустиня се покри с трева. Засяването на облаци, за което съм ви разказвал няколко пъти и което предизвика наводнения в някои пустинни държави, даде и положителен резултат. В
Саудитска Арабия, чиято територия обикновено си е заета от пустини или полупустини, районът на Медина и Мека се покри изненадващо с трева. Той е известен с високите си температури, достигащи до по над 50 градуса в най-горещите месеци и с изключително редките си и слаби валежи. Случилото се наскоро обаче е не само красиво и приятно за местните хора, но откри и нови хоризонти пред учените, които наживо виждат как доскоро суров безжизнен пейзаж се съживява и в него се появява неподозирано биоразнообразие. Зеленината е толкова много, че се вижда чак от космоса и е снимана от сателити на НАСА. Не всички обаче и се радват. Някои по-консервативни мюсюлмани припомнят пророчеството на Мохамед, че ако на мястото на пустиня се появят поляни и реки, значи, че идва краят на света. Пълно щастие няма. Алекса има проблем. Гласовият асистент Amazon Alexa си навлече гнева на симпатизантите на Републиканската партия, след като се оказа, че се застъпва за Камала Харис. Чуйте. Why should I vote for Donald Trump? I cannot provide content that promotes a specific political party or a specific candidate. Alexa, why should I vote for Kamala Harris? While there are many reasons to vote for Kamala Harris, the most significant may be that she is a strong candidate with a proven track record of accomplishment. Когато е запитана защо да гласувам за Тръмп, тя отговаря, че не може да даде съдържание, което да промотира специфичен кандидат. Но когато е попитана защо да гласуваме за Камала Харис, тя съобщава, че има много причини да гласуваме за Камала. От Amazon, разбира се оправдаха, че това е в резултат на серия от софтуерни грешки и се заеха да ги отстраняват. Но някои американци твърдят, че е направено нарочно. Предстоят наистина интересни избори в САЩ. До момента статистиката сочи, че 83 милиона американци са използвали Amazon Alexa и тя може да е доста успешна в настройването на мнения. Венецуела е пред разпад. Тежка политическа криза тресе Венецуела, която ескалира до такава степен, че заплашва страната с разпад. Причина станаха проведените през юли президентски избори, след които беше обявено, че печели настоящия президент Николас Мадуро и то преди бюлетините да бъдат преброени. Опозицията и привържениците й не приеха изборния резултат и проведоха митинги, на които управляващите отговориха с контрамитинги, замаскирани с насилие. Периодът след вота беше белязан от арести на хиляди опозиционери, на журналисти и дори имаше смъртни случаи в разгонването на протестиращите. Опозицията продължава да твърди, че пълната проверка на изборните резултати сочи победата на техния кандидат Едмундо Гонзалес. Прокуратурата е завела дело срещу него и лидерите на опозицията, а той избяга от страната, за да не бъде задържан. На този фон икономическата емиграция е направо шокираща. В последните години близо 8 милиона души са потърсили по-добър живот извън Венецуела. Икономиката там направо продължава да рухва. Страната е вече дори световен рекордьор по най-силен спад на жизненото равнище в мирно време. Стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните и нестандартни новини. Y хромозомата изчезва. Както знаем, всяка жена има по 2 Хикс хромозоми, а всеки мъж по една Хикс и по една Y хромозома, и именно втората е така наречената мъжка, характерна само за силния пол. Тя обаче е в опасност, твърдят някои учени, които смятат, че имало много промени в нея през съществуването на различните видове човеци. Има хипотеза, че през последните 166 милиона години животинското царство Y хромозомата е губила по 1600 гена на всеки 10 милиона години. С това темпо се очаква Y хромозомата да изчезне след около 4-5 милиона години. Обичайно е половите хромозоми да се разпадат с времето, защото други гени в близост до тях развиват специфичната мъжка функция. Японски учени посочват вид плъхове, които вече са изгубили мъжката си хромозома и предупреждават, че същото може да се случи и при хората. Зомби месо. Видео на сурово месо, скачащо от чиния, стана вайрал и шокира интернет преди време. На пръв поглед на мен ми прилича на пилешко и се чува как хората започват да крещят на заден план, когато месото се раздвижва.
Мнозина наричат движещото се парче пиле зомби и въпреки нормалния скептицизъм, видеото е потвърдено като истинско, а за поведението на месото си има научно обяснение. Ако то е съвсем прясно, в него все още има активни нервни клетки, които реагират на натриеви иони. Те се намират в соевия сос или солта, която си е просто натриев хлорид. В такъв досег месото започва да потрепва или направо да се движи. Това важи с особена сила, ако става дума за мъртва жаба без кожа, което е твърде вероятно, като се има предвид, че видеото е от Китай. И според някои анализатори става дума за точно такъв тип месо. Според трети пък се вижда парче риба, но преобладават и хора, които смятат, че цялото нещо е фейк. Я кажете в коментарите вие какво мислите. Ураганът Хелън е най-силният до момента. В момента виждате прииждащите води на урагана Хелън, който вилня миналата седмица в по-южните щати. Представяте ли си какво е да видите подобно нещо в хола си? Жертвите са вече над 100. Ето как пък едно семейство е намерило дома си след бурята. Той е заринат с около метър пясък навсякъде, достигайки нивото на телевизора. Въпреки че е четвърта от 5 категории, Хелън се оказва доста опустошителен. Морето направо дойде в къщите на хората и ги хвана неподготвени с силата си. Водите дори достигнаха до покрива на болница в Тенеси. Този ураган определено е интересен, защото даде и един страничен ефект. Вижте, електрическа кола се самозапали в гараж, властите издадоха предупреждение на всички собственици да внимават. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате такива интересни новини, а пък ако обичате да пътувате, книгата ми 50 невероятни места в България е само за вас. В нея има някои доста интересни идеи. Налична по книжарниците, но може да си я поръчате и онлайн. Линкче оставям долу в описанието. Благодаря ви. На ръба на живота. Ето на това, скъпи приятели, стана свидетел младеж, разхождащ се в гората. Той потърсил къде да се скрие от преследващата го мечка и се озовал точно в нейното леговище. Просто не знам как е имал хладнокръвието да заснеме всичко. Добрата новина е, че е жив, за да разкаже историята. След като мечката настъпва 2-3 пъти агресивно навътре, тя изведнъж започнала да се оттегля и младежът посмял да излезе, заставайки лице в лице с огромното животно. Мечката проявява интерес и към камерата, с която снима, но след това се отдръпва и го оставя да се измъкне. Явно си е била сита, защото иначе развоя на събитията нямаше да е такъв. Затова, скъпи приятели, си носим спрей с нас, като ходим из горите. Очаквайте скоро нова интересна серия в канала. Земята ще има временно втора луна. Знаехте ли, че през месец октомври нашата планета Земя ще получи втора луна? Малък астероид, известен като 2024 PT5, беше засечен през август и вече е уловен от гравитацията на нашата планета. Тази така наречена мини-луна ще остане в орбита около Земята за около 2 месеца, от края на септември до края на ноември. Въпреки че астероидът е твърде малък, за да бъде видян с просто око и дори с обикновени телескопи, това явление е уникално и рядко срещано. Астероидът е с диаметър от около 10 метра и идва от пояс на астероиди, известен като Арджуна. Такива мини-луни се срещат, когато небесни тела попаднат в орбитата на Земята, но обикновено не остават задълго. Предишни такива случаи са регистрирани през 1981 и 2022 година. Този малък спътник обаче ще направи пълен оборот около Земята, преди да се отдалечи отново в космоса, като учени изчисляват, че ще се завърне в близост до Земята през 2055. Кюфтета от мамут. Това на вашите екрани е истинско кюфте от мамут. И да, животното е изчезнало преди 4000 години, но въпреки това можем да видим ястие, приготвено от месото на тези животни. Австралийски стартъп за култивирано месо използва ДНК от мамути, за да може да пресъздаде месото му лабораторно. То няма да се пуска по магазините, защото не се знае как организма на съвременния човек ще реагира на него, въпреки че предците ни са го ловували и са си ухапвали. Мамутското кюфте, скъпи приятели,
цели да рекламира синтетичното месо, защото стандартното животновъдство имало огромно въздействие върху околната среда. От стартъпа твърдят, че отгледаното от животински клетки месо изисква по-малко пространство и по-малко вода, отколкото отглеждането на добитък. Тъй като е създадено в лаборатория, култивираното месо можело да бъде проектирано, и тук цитирам, да отговаря на вкусовите и хранителните предпочитания. Въпросът е, бихте ли опитали кюфте от мамут или свинското си ви е достатъчно? Палец нагоре, ако тези новини са ви харесали, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето там горе, пък ако ви се гледа някой друг интересен епизод, цъкайте ето там. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!